О, здравейте всички! Днеска е ден 37. Аз се чувствам повече от отвратително. Явно съм прихванал някакъв вирус или не знам какво. Тъй като станах към 3 и половина. Така, към 4 часа закусих обичайното 4 яйца, 70 грама овесени ядки с вода накиснати. Докато ядях яйцата, усещах някаква тежест, някаква, че няма да мога да ги изям, някакво тежко такова ми беше, кофти, но все пак ги изядох, заедно с един домат, малък. След което, нали, тръгнах да си ям овесените ядки. Мъчих се да ям, нито имах апетит, нито нищо. В крайна сметка не ги доизядох, тъй като ми стана много тежко и много почна да ми се повдига. И може би един час след това повърнах и беше доста кофти. От тогава се чувствам много зле, имам чувство, че имам температура, което, нали, няма да знам дали е вярно, тъй като нямам термометър и не мога да си премеря температурата, но така като се пипам, се усещам целият твърде топъл. Пих само единствено след като ядох един от витамините, но не мисля, че той има каквото и да е общо с сегашното ми състояние, тъй като аз си ги пия всеки ден, както и храната не смятам, че е нещо от нея, тъй като това го ям всеки ден. Или пък може би точно това е проблема, да я знам. Не би трябвало да е от това. Нямам сила за нищо, често казано. Добре, че днеска нямам тренировка в залата, тъй като щеха да станат нещата много тегави. Нямам сила, желание, енергия за нищо, освен да така да лежа. И даже и нищо друго да направя, просто да лежа. За сега не ме боли корема, в смисъл има някакви... Обажда се от време на време, но не е както преди. Аз си казвах, не, няма да повръщам, не ми се повръща, не. Но просто като дойде момента нямаше начин. Така, чувствам се като парцал, чувствам се дехидратиран. Изпил съм може би до сега само 500 мл вода. И това е. Искрено се надявам, се отивам на работа. Как ще карам, не знам. Но искрено се надявам утре, след като се върна от работа и поспия и се събудя, всичко да е наред, защото утре има тренировка, която за нищо на света не искам да пропускам. Така че това е... Дано се оправя, ще се видим утре. Айде, чао!